Какво е молитвата? Какво всъщност е молитвата? Да говориш на Бог? Да повтаряш думи? Да молиш отново и отново за нещо, което нямаш? Но ако Бог не е човек някъде далеч от нас, тогава може би и комуникацията с Него не се случва така, както разговаряме помежду си. Може би Бог не чува само думите ни. Може би онова, което изпращаме, е състоянието, в което се намираме. Можеш да казваш: искам любов. Но ако вътре в себе си чувстваш самота, липса и страх, какво всъщност излъчваш? Любов или липсата на любов? Можеш да се молиш за изобилие, а през целия ден да живееш с мисълта: нямам достатъчно, не ми стига, няма откъде да дойде. Тогава думите казват едно, а състоянието ти казва точно обратното. И може би точно тук започваме да разбираме какво е молитвата. Молитвата не е само да поискаш, молитвата е да повярваш, да приемеш, да се приготвиш за онова, което си поискал, сякаш то вече идва към теб. И точно това казва Исус в Евангелието от Марк, глава 11, стих 24. Всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви бъде. Забележете думите. Не просто искайте, а вярвайте, че сте го получили. Това променя всичко, защото желанието казва искам, а вярата казва приемам. Желанието гледа към бъдещето. Вярата започва да живее от състоянието, в което поисканото вече е реалност. И тук се появява един парадокс. Ако днес поискаш нещо, утре пак го поискаш, в други ден пак се молиш за същото, какво казваш с това? Още го нямам. И ако молитвата е не само дума, а вътрешно състояние, тогава именно това нямам продължаваш да носиш със себе си. Може би за това молитвата не е безкрайно повтаряне на липсата. Може би молитвата е моментът, в който молбата свършва и започва доверието. Исус казва и друго. В Евангелието от Матей, глава 6, стих 8. Вашият Отец знае от какво се нуждаете, преди вие да му поискате. Ако Бог вече знае, тогава защо се молим? Може би не за да информираме Бога какво ни липсва, а за да променим собственото си състояние спрямо онова, което желаем. От страх към доверие, от липса към благодарност, от дано към вярвам, от нямам към вътрешното усещане получено е. Може би за това благодарността е една от най-силните форми на молитва. Защото човек не благодари истински за нещо, което вярва, че никога няма да получи. Благодарността вече съдържа приемане. И тогава молитвата престава да бъде молба, отправена към далечно небе. Тя се превръща в състояние на съзнанието. Поискал си любов? Започни да живееш от любов. Поискал си изобилие? Не превръщай липсата в център на живота си. Поискал си мир? Не можеш непрекъснато да храниш войната вътре в себе си и едновременно да очакваш мир отвън. Това не означава да се преструваш, че проблемите не съществуват. Означава да не позволиш на липсата да определя кой си. Молитвата може би не е опит да убедиш Бога да промени света. Може би молитвата е начинът, по който първо променяш мястото, от което самият ти гледаш света. И тогава думите вече не са най-важното. Най-важното е състоянието. Защото можеш 1000 пъти да кажеш «Вярвам». Истинската молитва започва тогава, когато спреш да живееш за онова, за което се молиш, и започнеш да живееш от него, сякаш вече е твое.